Здравейте! Много се чудих как да ви покажа нашия град в една по-различна светлина, а именно творческата. Какъв по-добър начин от това да ви покажем един ден на танцора, когато има да снима музикален клип в родния си град, а именно град Русе. В град Русе и околността има изключително много красиви места, които биват поддържани и дават възможността на младите хора да покажат града ни в по-светла и по-красива светлина. На всяко едно място сред природата, на което снимахме, беше чисто и без отпадъци. Радвам се, че нашия град и околността, както и природата в него извън, бива опазвана и виждаме красотата около нас.